Това са генно инженерство и изкуствено смесване в гена на естествените флора и задаване на продукти с цел масов добив за по-голям печалба. Вече стараем се наистина да, колкото е възможно, да не купуваме генно модифицирани храни. Значи майка ми е 14 набър. Така ме е възпитала, че колко по-се тресеш, вика по-ще втресе. Не намирам нещо вредно. Всичко е нормално. В България вече има проникнали семена на ГМО. Всички тези домати, с които може да се замери човек, те са също ГМО. И да не приличат и нямат вкус на домати. Плюс маса други продукти. Притесняват се направо. Ами да не бояди съм. Изкуствено да му е създаден цвета, нали, лъскавината и така. Съобразяват се и ги избягват. ГМО-то е начин да се решат някои от хранителните проблеми на планетата. По-издържливо на заболявания. От друга страна пък не е добре, нали, за организма. Винаги има две страни монетата. Истината е, че материята за генното инженерство е изключително сложна и много трудно може да бъде разбрана от човек без необходимото биологично образование. Така че мисля, че общественото мнение просто е доста повърхностно и докато човек не навлезне в материята по-дълбоко, може би не може да разбере самите процеси и механизми. И съответно концепцията се изкривява и се показва генната манипулация като нещо изключително лошо. Има две насоки, в които се работи в този проект. Казва се GRACE. Едната насока е да се направят такива опити с плъхове, т.е. да се повторят, защото те вече са правени. Това са доста така добре планирани опити, като през целия процес на това планиране са включени групи от хора и заинтересовани лица, които могат да дават съвети и въобще да наблюдават как се извършват опитите, за да бъде наистина прозрачно. Това е едната линия, по която се работи. Другата е систематичен преглед на научната литература, свързана с въздействието на генетично модифицираните организми към околната среда и човешкото здраве и социално-икономически ефекти. Да речем за прехвърлянето на гените при растенията, ние използваме естествен механизъм. Има една почвена бактерия, която се нарича Agrobacterium tumefaciens, която има туморни гени в себе си. Когато растението е слабо, по обвивката на стебло и така нататък се разкъса, бактерията прониква, вкарва по своя собствен механизъм, изработен по процеса на еволюцията, тези туморни гени. Това, което моите колеги преди мен се досетиха е, че защо не махнем туморните гени, а пък не сложим полезните гени, които са полезни за новия организъм. Ако погледнем секвенциите, ще видим хомология между домата и рибата по принцип, както между човека и банана. В смисъл, имаме еднакви гени, по принцип. В смисъл, еднакви... Айде да не са гени, защото гените са оперативни части на ДНК, но секвенции. В смисъл, последователности, ДНК, последователности, които са еднакви между всички организми. С други думи, ние имаме в себе си части от генома на микроорганизми, на растение, на животно и така нататък. Защо е така? Може би еволюционен механизъм, може би някой друг да го е направил, това ние още не знаем. Нали? Но това е истината, че ние носим в себе си точно тези видове геноми, от които ние се боим, че ако попаднат нас, В моята ферма са ме предлагали да обработвам ГМО продукция, но спрямо конвенционалната продукция, тя на мен ми излиза много по-скъпа и обвързваща и имам проблеми с пласирането на този ГМО продукция, защото все още тя е табу. Фермерът има интерес да работи с 5 компании носителен патенти за ГМО, когато е способен да им предложи едно индустриално земеделие. То няма нищо против да се съгласи на наистина абсурдно звучащи в съвременния свободен пазар клаузи от типа на да купува семена само от тях, да не може да си прави собствени семена
и да не сее собствените си семена, а само закупени семена, да продава дори на определени хора и всякакви изкривяващи свободния пазар клаузи. Той има интерес само в един единствен определен случай да работи с ГМО компании. Когато фермерът има много голяма комасиран масив земя. Когато малък фермер, тези заровващи клаузи в тези договори да водят до фалит. Ти имаш много ниска принадена стойност, особено от един момент нататък. А договорите са дългосрочни, договорите са загробващи, имат ужасни неустойки и много ограничения. Те ограничават в твоя избор на пазар, къде да продаваш, какво да съдиш. В един момент влязъл в такива отношения с ГМО компанията, фермерът не може да смени културата. Чисто юридически е забранено, по страх от огромни неустойки, да се откачиш от ГМО компанията. Затова говорим за крепостничество в един средновековен феодален смисъл на думата. Основният проблем в хибридните семена и ГМО и не ГМО е това, че всяка година трябва ти да си закупуваш нови семена, а не както преди. И много от основните сортове се губят с времето. И в един момент големи компании ще станат собственици на патенти и семена. Ти ще бъдеш длъжен да си купуваш от тях всяка година. Много страни, особено от третия свят, с по-ниска регулаторна рамка и със слаба защита на фермерите в законодателно ниво, това да причини сериозни катаклизми. И социални, и икономически. Това до голяма степен така средни и дребни фермери в страни от третия свят понесоха сериозни удари и на политическо ниво започнаха да забраняват ГМО отглеждането по чисто икономически, социални и политически причини, защото фермерите са гласоподаватели. Само преди 30 години Пловдивската долина, Тракийската низина се култивираха 75 различни видове култури. Вие представете си България колко е била богата и то при поливни условия. И задоволява всякакви човешки нужди. И освен това изнасяме огромни количества, изнасяхме за пазара и земеделието беше мощна индустрия. Така че ГМО върви по-скоро, да речеме, за интензивните култури, които са полски култури, както ги наричаме, те са житните култури основно. Но, що се отнася до нашите природни дадености, аз бих предпочел ние да си отидем към старото биоразнообразие, старите сортове, които по вкус и цвят просто са несравними. В САЩ и в някои повлияни от американския пазар и от американското законотворчество юрисдикции, като Япония, например, и други държави от далечния изток, почти всичко можеш да патентоваш. Дали е допустимо фирми да патентоват живот? Защото семената са живот. Американското право им позволява да ги патентоват. Но американското право казва, че всяко технологично средство, пък било то е растение, и всичко, което носи белезите на твоя патент, е твоя интелектуална собственост. Следователно, всеки трябва да ти плаща. Дори фермерът, който не е засаждал такива семена, но по някакъв начин са хибридизирали, е ползвател на патентно способното изобретение. Той използва технология. Това растение, тази царевица, вече тя се възприема по американското право като нещо техническо средство. За добиване на реколта. Съответно, ползвателят се явява неправомерен ползвател, с други думи пират. Той пиратства на интелектуална собственост. В Европа не е възможно първо да патентоваш ГМО хибриди. В някои страни са го правили преди Евросъюза да си наложи регулациите и да унифицира законодателството на всички държави членки. В Европа мога да патентоваш технология, но не и самото семе. Второ, в Европа е изключено да станеш обект на искове за обезщетение за неправомерно използване на интелектуална собственост от това, че твоите семена, които са естествени, са хибридизирали с семената на съседния фермер. Тази разлика между двете юрисдикции е толкова голяма, че създава пропаст.
и генерира конфликти както на дипломатическо ниво, така и вътре в европейските общества, така и в законодателните органи на отделните европейски страни, където 5 компании се опитват да се намират лобисти. Медиите имат основна функция да ограмотят и образоват масовата публика за ГМО технологиите. Поради това, че те са плод на научни изследвания, които са публикувани в научната литература и това не е достъпно за широкия спектър от читатели и зрители, медиите трябва да селектират информацията си и да я предоставят по такъв смилаем от хората начин. Често обаче те загърбват тази си функция и разчитат на недостоверни източници. Един такъв пример е с сайт подобен на моя, пародиен и сатиричен, който публикува измислени новини, World News Daily Report, където преди над година се появява информация за домат с гени от риба, който причинява алергична реакция на един човек и той умира. Разбира се, материалът е изцяло фалшива информация, която обаче много медии, включително и български, публикуват като чиста монета. И това от много хора се смята за истина и те настръхват срещу ГМО технологията, без реално това да е причинено от истинска информация. Как е възможно една долна идиотска фалшификация във вестника да стане масово тиражирана? Никой не е тиражирал, хората е самотиражират. Голям проблем е това, че когато се публикуват сериозни доклади, които представят реални проблеми с достатъчно научни данни за тях, те обикновено са обемни четива, да кажем 30-40 страници. Хората, за съжаление, не искат да четат и не четат такива неща. А когато представиш крайния резултат с извода, например, ГМО е вредно или ГМО е вредно за природата, да кажем, като теза, само това остава като послание. Да не говорим, че през медиите много често допълнително се хиперболизира и се украсява цялото заглавие. И от тази гледна точка, ако искаме да имаме едно добре образование на хората, това в крайна сметка зависи до голяма степен и от тях. Какво искат да четат и дали искат да се плашат или искат наистина да знаят какви са проблемите. Хората мислят през магия обществото. И общото знаменател на тази логика е, че има едни лоши, страшни, които нещо лошо правят. И ние сме жертвите. Това не всички хора мислят така, но една огромна маса, милиони хора, в света милиарди, мислят в тази логика. ГМО са една от класически пример за това. Значи за плашилка, това е плашилка, самосъздадена плашилка. Този домат, който обиколи в България и така доста страни от Европа, беше избран да бъде домат не защото в България много харесваме доматите, защото всъщност се счита, че първия сорт, ГМО сорт растителен създаден е именно един домат, в който е вкаран ген от риба, за да издържа на охлаждане, на замразяване. И заради това беше избран да е домат като първото ГМО създадено с комерциална цел. С този домат мутант ние обиколихме 7 града в България. Като информационна кампания хората да разберат повече за генното инженерство, за ГМО, какви са последиците, свързани както с икономиката в селското стопанство, така и с социалните последици, етичните, екологични и така нататък. Рисковите свързани с здравето, защото повечето от хората, когато научат за ГМО, винаги се интересуват от въпросите, които са свързани с тяхното лично здраве. Има достатъчно публикации, които показват рисковите свързани с алергиите, рисковите свързани дори с раковите заболявания, малформации на плода. Има още много други такива конкретни. Например, професор Сералини публикува доста сериозни публикации, които бяха силно критикувани, но след това потвърдени. По отношение на възприемането на хората и така огромния страх от ГМО, нещата са доста двояки. От една страна, наистина има причини да се притесняваме. За съжаление, повечето хора не осъзнават наистина реалните причини и сериозните аргументи зад съпротивата за ГМО. Повечето хора възприеха на ниво, масов страх, конспирация и така нататък, т.е. неаргументиран страх от ГМО, който разбира се в
от гледна точка на нашите кампании, за нас това работи, не е правилният подход, но работи. От друга страна, води до по някой път смешни ситуации. На мен ми се случва, непрекъснато чувам, че нещо, щом не е вкусно е ГМО, нещо, щом е вредно е ГМО. Всъщност това според нас е рисково от гледна точка на това, че не идентифицираме редица други проблеми, които имаме, защото ГМО не е единственият проблем, който имаме в храните си, докато на него се приписва почти всичко лошо от гледна точка на потребителя. С откриването на ДНК през 1953 година от Уотсън и Крик се оказа, че също така се намират ензими, които могат да режат ДНК независимо от нейния произход. А в същото време се откриха и други ензими, които пък могат да съшиват краищата, нарязани на едни и същи места. Така че, когато се изреже ДНК от микроорганизъм, той би могъл да се съшие с ДНК, наследствената молекула на човек, на животно или на растение, или обратното. И ето това, така да се каже, положи началото на генетически модифицираните организми, както на научен език се нарича рекомбинантна ДНК технология. В Америка са започнали да изследват ГМО-тата още в края на 70-те години. Всъщност да ги развиват. Започна една развойна дейност и тези генно модифицирани организми са ги, как да нарекам, инициативата за тази развойна дейност тръгва от частни компании, а не от университети или публични, или държавни, или федерални научни институции. Тези хора по американското право, говоря за корпорациите, които ги развиват, те инвестират много пари и много години. Значи, първите, да ги наречем икономически полезни ГМО хибриди, така се появиха или приключи развойната дейност и тестовите им едва 80-те години. По-скоро дори бих казал, дори не края на 80-те, а началото на 90-те. Тази технология получи първоначално най-добро развитие в Европа, но в последствие тя се разпространи в целия свят и ако трябва да конкретизирам вече нещата, що се отнася до ГМО при растителните организми, тя бързо се прехвърли в Америка и през 1996 година едновременно на пазара излязаха 4 продукта. Това са при соя, царевица, памук и рапица с гени, които идват от микроорганизми и носят устойчивостта към определени неприятели и такива, които са устойчиви на хербициди. В 2005 година обаче, заради лобизъм на фермери и бих казал не толкова на екологична организация, колко на фермери, се наложи на ограничения, точно за да се препятства трансгенния пренос, се ограничиха местата за засаждане на ГМО култури. И поради релефа на България, поради това, че ние нямаме големи комасирани масиви, поради това, че всички земеделски площи са разделени от баири, рекички, горички и така нататък, и малката територия на България, като сложиш тези териториални ограничения, значи от една нива с ГМО, найди какво са разстояние, тя не може да бъде до определени зони, например защитени зони за защита на природата, биологично земеделие и други подобни неща. Това доста ограничава площите. Но те ограничения 2005 година бяха наложени без да има широка обществена дискусия. Имаш само професионална дискусия. Биолози срещу фермери. Това беше. В министерствата нещо си прецениха. В 2010 се получи широка обществена дискусия заради опити да се либерализира режима. След като научихме, че ще се приеме закон, свързан с прилагането на генното инженерство или така наречените ГМО, ние се опитахме да разберем какъв ще бъде този закон и тогава спонтанно се сформира една група от природозащитници и организации, които са свързани с опазването на околната среда. И така създадохме тази неформална коалиция България свободна от ГМО. Тя беше свързана и с това, че законът
е внесен в Народното събрание, без да е направено обществено опитване или поне някаква информация към обществото, че ще има такъв закон в България. Още по-голяма беше нашата изненада, че в този закон въобще не бяха включени текстове, които да отговарят на директивата на Европейския съюз, свързана с ГМО. Нещата се развиха в наша полза, законът беше променен. Нещо повече, ние бяхме с най-строгия закон във всички страни членки на Европейския съюз. И след това имахме множество срещи, дори изнесох една презентация в Европейския парламент за това как ние успяхме в България да постигнем. Защото бяхме сочени като пример за гражданска активност, която е довела до промяната на един закон. Има много места на планетата, където хората умират от глад. И самите култури не могат да произведат чак толкова много храна, колкото има изисквания от потреблението. Един от методите за повишаване на добива е именно създаването на ГМО култури. Човечеството гладува в някои райони по света, като Южна Америка, Африка, Азия. Не защото не е възможно в тези райони да бъде произведена достатъчна храна, така че то да не гладува, а заради неравномерното разпределение на производството на храна по света. На първо място, развитието на технологиите в земеделието водят до сигурност в производството на храни. В момента света такъв какъвто е, технологиите и без ГМО естествено са достатъчно развити, за да имаме сигурност в доставката на храна, т.е. да нямаме недостиг. Именно затова може би самата технология идва малко отгоре. Хората си казват, защо ни е нужно ГМО, при положение, че ние вече имаме достатъчно развити технологии, които да ни осигуряват тази храна. Свързано с бъдещето развитие на растителната селекция на растениевъдството и по този начин с изхранването на света е, че се трансформират съвсем ограничен брой сортове. Трансформира се един сорт и той се разпространява едва ли не, бих казал, по целия свят. Не е съвсем така да е един, но са няколко. Но голямото предимство в световната селекция, когато се служиш с широко биоразнообразие и при различните климатични региони ти можеш да посрещнеш всякакъв стрес, всякаква промяна и по този начин ти да не бъдеш уязвим. А когато е няколко сорта и те се разпространяват в Америка, в Европа, в Азия, те винаги могат да бъдат лесно пробиваеми, т.е. лесно уязвими, лесно да бъдат, да се направи такъв генетически пробив и изведнъж растенията да станат от толерантни, устойчиви, неустойчиви. И това ще бъде голяма беда, голяма вреда. И потом, освен това, едно, че ще бъде голяма беда, ами другото е ние постепенно загубваме биоразнообразието, което пък от друга гледна точка за съществуването на нашата планета, ние се нуждаем от това биоразнообразие. Благодарение на новото споразумение, което в момента се подготвя между Щатите и Европа, търговско споразумение, има доста силен натиск по един или друг начин Европа да разхлаби режима относно употреба на ГМО, дали ще е позволени замърсявания, дали ще бъдат етикетите, дали ще бъдат гранични инспекции, въобще така доста технически начини, по които се опитват индустриите да наложат ГМО в Европа. Процента на генетично модифицираните култури расте с всяка година. В смисъл, това е един процес, който не спира. И за сега няма причина той да спира. Той се развива. Компаниите правят нови сортове с нови качества и те се купуват от фермерите и се отглеждат. Факт е, че това е нова технология, тя има нови свойства. Какви са предимствата и недостатъците на тази технология обаче е въпрос на научен дебат по-скоро и
анализ. Не трябва така сляпо да се вярва, нали, че генномодифицираните храни са 100% това зло, че те ще доведат някакъв апокалипсис, както не може да се вярва, че всички проблеми могат да бъдат решени с, да кажем, тази нова технология в областта на биотехнологиите. Но така или иначе, след като вече сме пуснали духа от бутилката, трябва да се възползваме, нали, от това, което в момента притежаваме като научен капацитет, и оттам нататък вече е въпрос на обществото да регулира по оптимален начин контрола как това ще се случва.